свири на цигулка и е завършила Плевенска музикална гимназия и е искала да ни изчака тук, като дойдеме на залата в Чикаго и пред залата да изсвири назад-назад Маме Калино. От 10 години живее тук, къде свириш? Поразлитни клубове. Поразлитни. Ти учила в Плевен, някакъв? При Благородна учила ли? Не, при Благородна. Две години при Благородна. Благородна Танева, преди много години, когато ти си била много малка, ходихме заедно с нея и аз се явих на един конкурс, който се казва Светослав Обретенов в Провадия. Да. Аз мисля, че всеки тогава нямам никакъв спомен, но може би втора награда. А може и първа да съм взял, нямам спомен. Мисля, поред мен втора взех. Аз се съм чувал скромен човек, но взех там някакъв. После хириш ти ходиш и гони към конкурс, бе. Ямболски тук, това да си е някакъв конкурс? Да, за художествена самоденост. Къде, бе? Имам златен медал. Какво си правил? Играл си танца на мечката? Не, рецитирал съм Яворов. Кой е Яворов? Какво е Яворов? Кайопа на Яворов. Слушам те. Започвай, 3-4. Хубава си, мила моя, любава си. Гъвът стан финанка съща е. Кой, кажи ми, го прегреща? По-нататък заварих текст. Ти се чешеш по това. Ами, защото вие се чувствам, вие поправите като ви неудобно. Попракът ми е неудобно. Чеше се, но не по главата, ако трябва да бъде. Който прави нещата малко неудобно. И няма ни свири нещо. Нещо на попа знаеш ли? Ма стига, бе. Понякога разваляш всички моменти.